Здравейте, аз съм Ник Ценков от Movement Academy и в миналото видео говорихме за това какви грешки допуснах аз с храната, които не бих допуснал пак. Днес обаче искам да ви подскажа как вие да се справите с тези проблеми, тънкостите, трикове и дори тестове, с които да проверите какво е вашето здраве. Не просто как изглеждате физически, а как се чувства вашия стомах и черва. Това, което казах миналия път, е, че за мен поне 75% от здравето е в нашия стомах и черва. Ето тук горе ще го закача, а сега да действаме. Ще започна от едно базово ниво. Всички говорят за това как калориите са калории и трябва да може да си ядем всичко. Не съм съгласен. Да, калориите могат да се броят и ще ви помогна с това да отслабнете, но не е калориите и калориите не са едно и също, като сравняваме пастичка, тортичка и да речем кашу и ориз. Да, като калорийна стойност едно и също, но като качество за стомаха ви тотално различно. Едното се усвоява за 30 минути, другото се усвоява за 2-3-4 часа. Това е работа на стомаха, която му помага. Второто, ви съсипва чревната флора, защото има страхотни подсладители, добавки, консерванти и каквото се сетите. Второ, отнема енергия и време. Това значи, че малко по-бавно всичката тази енергия ще влезне във вашата кръв и организъм. И естествено тялото няма кръвната захар да му ходи нагоре и надолу и ще имате по-спокойна кръвна захар, което да няма пикове и спадове, което да доведе до резки енергийни притоци и после заспалост и ленивост и прозявка в 12 часа или 2 часа, като сте наобядвали. Имаше един пич, долу ще остава изследването, който яде бокуци, но си следеше 1800 калории в рамките на месец, отслабна с 7 кг, всичките му кръвни показатели се подобриха, но той просто беше дебел. И това показва, че качеството на храната не е от голямо значение, когато сме много физически зле. Но когато искаме да имаме пълно здраве, не може да си позволим да броим шоколада и да го сравняваме с някаква качествена храна. Давайте нататък. Първото и любимото на фитнес-джиите е калориите. Всичко е калории, но качеството на храната се променя. Хранителната стойност в тези 500 калории е огромна. Имате фибри, витамини, минерали, протеини, полезни мазнини, защото във всичките бокуци имаме трансмазнини, които доказано вече водят до какви ли не заболявания, свързани с рак, проблеми с стомаха и какво ли още не. Време е да поговорим за биохраните. И да, понякога биохрана не значи кой знае какво, но знаем поне, че това значи, че не сме слагали в някакви торове. Някои химикали са забранени. Биохраната не значи перфектна храна, но значи нещо по-добро. По някой път, за съжаление, маркетинга кара хората да пишат био на каквото и да е, без значение то дали е полезно или вредно. Затова ви трябва малко повече знания. Но когато стане въпрос за органично, тогава вече навлизаме в дебрите на полезното. Например, имате яйца от номер 3, което значи клетъчно отглеждане, номер 2 подово отглеждане и 1 свободните кокошки. Идеята е следната. Кокошката си е кокошка, какво значение има? Но вие ядете мускула на тази кокошка, което значи, че колкото по-добре се храни тя, толкова по-плътен и хубав ще е мускула, т.е. той ще бъде по-хранителен. И естествено, освен че ще се движи тая кокошка, яде какво? Яде червейчета, яде боболечки. Всъщност, ако не знаете, кокошките са изключително месоядни и ако има месо, няма нищо друго да предпочитат в сравнение с месото. Но какво ги хранат, когато са затворени? Овес за живот, всякакъв вид просо, царевица, всякакъв вид ефтин материал, без значение това дали става въпрос за кравата, за кокошката или друго животно. Когато обаче той е на пасището и затова има на английски grass-fed, хранено с трева, защото това животно цял ден се разхожда, от време на време потичква и яде трева. Вътре в тревата обаче също има още от тези боболечици и други неща, с които се подхранва кравата и се движи. Това нещо променя качеството на продукта, който ядете. Тук не говорим дали ще изядете една баничка и ще хапнете някаква качествена храна. Има разлика от храна до храна. В млечните продукти особено има нещо много интересно. Сега може би ще удължа това видео заради него. Но сиренето. Има методология 1000 годишна и повече, в което как се прави сиренето. Но то е бавен и сложен процес. Затова чрез химически пътища в момента се прави сиренето. И доколкото аз разбрах, в България може би да има едно-две места, в които по същия начин ползват тази годишна методология
защото просто е по-скъпо и по-бавно става сиренето. Но щом сложим химически процеси, за да забързаме ставането на сиренето, то вече не е адекватно. Има много сухо мляко в повечето млека, което да ни кара да имаме проблеми. Това са само слухове, което ще ви кажа сега, не знам дали е реалност, но вътре, за да може млякото да бъде разредено с вода, се добавя един протеин, който да задържи тази спойка и да не се разделят двете. И всъщност към този протеин разваля стомаха и чревната ни флора. Колко това е истина и колко това е лъжа, ще остава на вас вие сами да разберете или да напишете долу в коментарите какво е вашето мнение. Но нали знаете, във всяко едно нещо има доза истина. А щом хората злоупотребяват, трябва ние да сме внимателни. След малко ще ви кажа какво може да направите по въпроса. Няма да влизам повече в подробности, защото това е ваша работа. Ще ви кажа как можете да си помогнете на стомаха. Това, което помогне и на мен, е ябълков оцет, естествено някакъв качествен, не за 2 лева в първия магазин, който влезнете, който да е около една лъжичка, малка чайна лъжичка преди всяко едно хранене. Това ще вдигне киселинността в стомаха и ще ви помогне усвояването на храната, когато ядете. Малко повече ще се задържи във вашия стомах и ще имате повече време за усвояване, а и стомаха ще е по-готов. Един тест, който може да направите, е с сода за хляб, сода бикарбонат. Какво трябва да направите? Взимате около 100-150 мл вода и взимате 1/4 чайна лъжичка сода. Разбърквате и сутрин нагладно и жадно, без нищо. Това е първото нещо, което отидете и я изпивате. Който готви от вас знае, че когато содата, която е алкална, се приближи до оцета, който е киселинен, става въглероден диоксид. Същото важи и с стомаха. Стомаха трябва да е с някаква висока киселинност. И когато содата стигне до стомаха, трябва отново да имаме балончета и 3 минути след това, максимум, трябва да се оригнем. Ако не се оригнем на 3-та минута, т.е. да изкараме този въздух, който се е създал в стомаха ни, имаме проблем. Ако не се оригнем на 5-та минута, имаме чудовищен проблем. Това значи, че киселинността в стомаха не е достатъчно висока, за да направи тази реакция и естествено трудно ще усвояваме какъвто и да е вид храна. Това е първото нещо, което може спокойно да тествате, струва 0 лева и реално няма никакви негативни последствия. Без значение дали ще ходите на доктор или не. Това е една лампичка, която да проследите. Следващото нещо, което може да направите, е да не вечеряте късно. Всичко след 7-8 часа ви съветвам да го игнорирате, ако е възможно. Тези хапвания на каквото и да е мъничко нещо, там 11 часа или късни вечери, моля ви, забравете ги. Колкото по-късно през деня ядем, толкова по-заспал ни е стомаха, както цялото тяло. Този ритъм, който имаме, циркадния ритъм, се случва и в стомаха ни. По-слабо сме готови да работим тази храна. Ако ядем късно вечер, това влошава нашия сън, кара ни да сме на щрек, т.е. не може да влезнем в дълбоката фаза на съня, защото тялото се бори с тази храна да усвои. Така че всичко след 8 часа да знаете, че по някакъв начин ви пречи на здравето. Другото, което трябва да избягате вечер, ви съветвам, е сурови зеленчуци, тъй като те са доста трудно усвоими и стомаха се тормози прекалено дълго време. Какво може да правите, защото зеленчуците са полезни? Можете да ги правите на пара, може да си направите, да речем, това, което ние обичаме, с сладките картофи, бататите. Страхотно е, но нещо, което е минало през някаква обработка, сутирани зеленчуци, задушени зеленчуци, печени зеленчуци, каквото си пожелаете, но да мине, казва се, топла гарнитура, за да може стомаха ви по-лесно да я усвои и да не се напъва. Забравих! И да дъвчиш, дъвчи. Хората не са свикнали да дъвчат, даже не знаят как да преглъщат правилно, ама това за някое друго клипче. Поне 20-30 пъти. Ако трябва да бъдем конкретни, това в устата ви трябва да стане почти на вода, преди да го преглътнете. И трябва да дъвчите толкова голямо количество, че да може да го преглътнете на един път. Ако ви се налага да преглъщате 1-2 пъти, докато дъвчите храната, най-вероятно взимате прекалено големи лъжици, вилици, каквото и да е. Хапки. Другото е, съветвам ви да не пиете газирани напитки, каквито и да е напитки, които не са натурални. Ако си сложите вода с лимон и мента, окей. Но всичките газирани напитки, които са с консерванти и така нататък, в миналото клипче обясних, само това беше достатъчно да ми съсипе стомаха. Една вода,
окей, и не да се наливате, няма никакво значение дали ще пиете много или малко по време на хранене. Това, което ви съветвам аз, е просто да е това или някой айран. Другото, което може да направите, много важно за стомаха ви, е да се разхождате и да се движите. Затова е много важно да не ядете много късно вечер. Как се случват нещата с стомаха? Всъщност, когато се движите, когато клякате, навеждате се, ходите, тичате, всъщност тези черва се мърдат навсякъде. И това помага за тяхната работа, за усвояването на храната. Общо взето, движението на тялото ви помага на това да си усвоите храната добре. Тоест, ако вие имате седяща работа, ако просто се наядете и си легнете да спите, усещане къде бия, вие си затормозявате усвояването на храната. Затова японците си имат поговорка, че след хранене трябва да направят поне 100 крачки, за да могат да пораздвижат това нещо. И другото, като си се напускал като на свиня, не ти се става да се раздвижиш. Естествено, за това по този начин няма да се наядеш прекомерно и в същото време ще го раздвижиш всичкото това. За мен 100 крачки са твърде малко, всеки както иска да си го гледа, но всъщност ако се движите през целия ден, ще подпомогнете на усвояването на храната и на това как се чувствате. Захарта. Колкото и да обичам, колкото и да ми харесва, няма как тя да е полезна. Защо? Защото просто в природата няма. Ако гледаме захарната тръстика, от която взимаме захар и видим реално колко всъщност е плътна и здрава, разбираме как се случват нещата. Всъщност, колкото повече захар има дадено нещо, толкова по-трудно може да се яде, защото има и с него огромно количество фибри. Но когато махнем фибрите и остане само захарта, имаме нещо, което е направено само защото човека е разбрал как да го прави. Тялото не е способно да усвои сравнително големи количества захар на един път, просто защото не може да му смогне. Това е все едно да наливаш, даже не знам как да го обясна, ама някой, ако има по-силно налягане в къщи и водата пуска повече, чешмата не може да издърпа и прелива. Ето така е горе-долу тялото. Може някакво количество да дръпне, но не може да се справи с огромни ударни дози. Тоест, всяко едно нещо, което е тортичка, пастичка и прочие, е хубаво да се ограничат. Другото, което може да направите, е да не е само това. Тоест, нека това да е последното нещо в храната ви. Хъпнете една хубава салата, един качествен протеин и тогава хъпнете сладкото нещо. Не в 11 часа вечерта да отворите хладилника и да изядете един шоколад. Защо? Защото така се забавя усвояването цялостно. Ако шоколада се усвоява за 30 минути, когато е с протеини и зеленчуци, ще се усвои за час, час и половина, което дава време на тялото да се справи с огромното количество захар. Това е едното нещо. Второто нещо е да не превишавате 30 до 50 грама въглехидрати захар в вида на захар на едно хранене. По този начин давате шанс. Но това, което на мен много помогна, е или някакви мазнини, или протеин към захарта. На мен лично ми помогна най-много мазнините към това нещо, защото отпуска изжлъчен сок мазнините, което да подпомогне стомаха и да заработи по-добре. Така че това можете да си го правите и гледате. По-малко захар, и когато има захар, да има и още нещо, с което да си подпомогнете. Какво може да направите в кухнята си? Забравете пластмасовите дъски. Всъщност се оказва, че бактериите там се размножават, докато на дървената дъска умират за около 3 минути, нещо такова беше. Всичко да ви е дървено, хора. Забравете тия тефлонови тигани. Доказано е, че само една резка там отпуска не знам си колко хиляди милиони единици. Отвратително. Забравете ги. Това има го навсякъде вече. Трябва да сте го видяли на хиляди места, че просто излиза като информация. Чугун, стомана. Изберете си каквото искате. Има 1000 варианта, даже не са скъпи. Просто забравете тези неща. Това нещо влошава цялостно както здравето ви, така и чревната ви флора. Между другото, пластмасовите частици дори са открити в мозъка. Казва, че на пациенти от Алцхаймер, това го проверете, защото може да е някакво бросайенс, че намират дори много количество частици в мозъка на хората болни от Алцхаймер. И аз мога да им вярвам, защото тези пластмасови частици са 80 000, които са нови и които тялото не е адаптирано към тях, тъй като са направени от човека. Една добавка, която е доказано вече абсолютно безопасна, полезна за абсолютно всички възрасти, за мускулите, мозъка, всичко, е креатина. Креатин монохидрат, взимате си най-евтиния възможен, по 3 грама на ден, което ще ви помогне абсолютно за всяка една част от вашето ежедневие. Ще имате повече фокус, повече сила, всичко ще е по-добро. Така че това е нещо, което може да ви помогне към оцета за цялостното ви чувство, да се чувствате по-добре и да се движите по-добре. И сега една болка за българина. Алкохола.
Това не става, хора. Няма една чашка червено вино за сърцето, една ракийка за бъбриците. Не става. Това вреди. Една глътка вреди. Просто това съсипва тялото ви. Това е токсин. Отрова за тялото, която единствено и само може да се отработи от черния дроб, който да го превърне евентуално в мазнини. Това е стрес за тялото. Изпада в една защитна функция на бий или бягай. Това е. Ако го пиете вечер, лягате и не може съня ви да е спокоен, защото тялото е в постоянна борба. Няма значение това дали е една чаша или 5 чаши. Стресът е еднакъв. Да, няма да ви се отрази на бицарките, но вътрешно ви съсипва дългосрочно. Така че не какъвто и да е. Нула, бе, хора. Нула. Без алкохолно мохито и да се приключват нещата. Това какво може да направите и със съня, това може би за друго видео, няма да навлизам в подробности. И последно нещо, какво да си изследвате. Може да навлезем в много подробности, но това, което съветваме ние, е да си изследвате B12, витамин D, кръвна захар на гладно, холестерол, много важно, и инсулин на главно. Това е много странно, но повечето доктори игнорират инсулина на гладно и изследват само кръвната захар. И ако кръвната захар ви е добре, казват, вие сте наред. Всъщност обаче от инсулина зависи всичко. Защо? Защото инсулина е като транспортера, като превозвача на тази кръвна захар. И когато кръвната захар е много, инсулина иска да я бута в клетките. И всъщност какво става? Той трябва да компенсира този прилив на захар и инсулина може да е висок, за да държи въглехидратите, т.е. захарта, глюкозата нормална. Но в един момент не може да компенсира този проблем и естествено и захарта скача. Но това вече е един много късен период, в който вече положението е зле и вие сте резистентни. Затова задължително инсулина си изследвайте наглавно, а не само кръвната захар. За чернодробните ензими казах АСАТ, АЛАТ, всичките тези може да ги погледнете. Има различни, долу ще остава може би в описанието, калкулатори, които да ви покажат правилното съотношение на тези неща към тях, триглицериди и как те работят заедно. Не може да се гледа само едно нещо, а всичките като комплект, какво трябва да е съотношението и какво да очаквате. Кое е добре, кое не е. Холестерол може да ви е висок, но пък позитивният, т.е. имате добър и лош. Няма такива неща, и двата са адекватни, без единия ще умрете и без другия ще умрете, но трябва да имат някакви граници. Това съотношение е много важно да бъде запазено правилно, за да се чувствате добре. Това са най-базовите неща, които може да изследвате. Можете да влезнете още по-в дълбочина и да тръгнете към изследване на непоносимости на храните, които не са перфектни, не са одобрени, но показват на къде трябва да се насочите и с какво трябва да внимавате. Може да си тествате алергиите. Другото, което реално аз може би ще направя скоро, ако се наложи, ще видим, е изследване на микробиома вътре в стомаха, за да видим дали всичко функционира там и дали чревната флора е наред или не е и как да й помогнем. Тези всичките неща ще ви помогнат да разберете повече за това как функционира тялото ви и какво не ви достига. А справите ли се с този проблем, всички други неща ще остидат в миналото. А когато движението срещне мисълта, това е Movement Academy.